чувства винаги по-сигурна и по-стабилна. Да, наистина се надяваме. Преди малко видяхме Светослава Иванова, нейната треньорка в ЦСКА, с хореографа на националния отбор Людмил Коцев. Оценките, които очаквате, 29 за Кондакова вече споменах, Мазур 25,300, Меркулова 27,500 до момента. Кондакова води, Митева втора, завършва Мелитина Станюта, носителка на бронзов медал в многобоя в Москва 2010 година. Още един бронзов в Москва и бронз на предишното световно първенство в МИЕ. Това е много интересно. Изправене в от клек. Да, от коза изправене пирует, в пирует. Много... Не ли по-трудно това? Много е трудно. Това е... Аз мисля, че това, този елемент го показа тя за първи път. И много са малко гимнастичките, които могат да го повторят. Може би само в Беларус има още едно или две момичета, които се наистина... Престрешават. Да, да започват да го работят, защото наистина много сила се нуждаеш. Са нужни да го направиш като много добре. Обратното по-често се вижда от упа на крак, слизане до косък. Да. Всъщност отгоре надолу е по-лесно винаги, отколкото долу нагоре. Но в Беларус изключително добре се работи с тяло. Мога да кажа, че техните гимнастички са много силни. Те са здрави. Те просто са изключително издръжливи, с много добра подготовка. Това май се нарича обща физическа подготовка. Изключително